Професията ми беше програмист и все още съм. Не е такава професията, но не я упражнявам. Учил съм информатика и съм работил дълго време това, но реших, че мога да бъда по-полезен в това ново поприще. Бъдещето ще показва резултата. Бяхме на гости в разпределителния център на Семка в София. Място, където чиста и натурална храна, отгледана от малки и семейни стопанства от цялата страна, пренощува преди да бъде разпределена в кошници и да поеме път към домовете на клиентите. Представи се! Илия Пчеларов, на 39 години, от София, баща на 2 деца. Семка стартира преди близо 3 години. Идеята ни е да осигуряваме производство и разпространение на чиста храна от местни фермери. Заповядайте на 11 април в ресторант Багри, за да се запознаете с Илия Пчеларов. Първият в България доставчик на чиста храна до вашата врата.